колко са метни. Вили дръпни се ела към мене. Вили ела към мене или да назад? Ама искам да закопчееш каската и да сложим кацулката. Вили, която кажеш, тръгваме. Какво да ти кажа? Ама Алекс ми казвам. Да бе, да чакай малко се. Тя не е падала, ама и чу далечка да вижда. То се вижда, бе. Нека да посвикне и Нека да посвикне с колелото, да. Само да дойде насам. Ама колко много се го кара така. И искам да спреш да ти закопчея каската. Много те моля. Или сам го направиш.